И здравейте всички, това е Team Fortress 2, както виждате. Този клип реших да подсъка малко Team Fortress 2, защото искам, не съм записвал Team Fortress. Любимият ми герой много ми харесва Spy. От Halo 1 апдейта неща се промениха и то много, което не ми харесва особено. Но тия дни имаше рожден ден Пайро и има състезание Пайро срещу Хеви. И аз съм гласувал за Пайро, защото има рожден ден. И ако Пайро стигне до 100%, така отборът, тези, които са гласували за Пайро и Пайро победи в игрите, ще получат тези, които са гласували за този отбор, който ще победи, златни оръжия. Което много ме вълнува. Аз от много време съм искал златни оръжия. И според мен Пиро ще бие, защото има повече проценти. Както виждате, умрах. И това беше. Аз ще започна вече да играя сериозно. Добре. Тези солджери много мразя солджерите с безкрайния живот. Това е карта Горге се казва. С магии и куки. Ето виждате куката, която изглежда ето така. Айде чао. Добре, тук определено видях някой. Не. Добре, каквото и да става, не се притеснявайте. Губил съм и преди. Добре, аз ще се скрия ето тук. Това ми е едно от тайните места. Освен ако не ме видят от ето там. Оцелях. Добре. Хората имат и други значки. Добре. Дигнах си нивото. Добре. Продължаваме. Както казах, днеска тия дни имаше рожден ден Пайро. И вижте, тук може да си ги настроя как да играе. И аз съм си го настроил само за мапове с кука и магии. Защото това са ми любимите карти, на които играя. Много ме вълнува, пак казвам това, за златните оръжия. Имам билет за карта с роботи, но съм спрял да я играя заради рождения ден на Пайро. Следващия рожден ден е на Soldier. Следващия е на инженер между скаут и инженер срещу скаут. Аз сигурно ще гласувам за скаут, защото ми харесва повече от инженер. Или поне ще гласувам за този отбор, който има повече проценти, за да получа златни оръжия. Не си мисля, че на рождения ден на Soldier ще се бие срещу Демоман. Но това ще е по-нататък. Затова за дъжд. Играта Team Fortress ми харесва много, защото хем е детска, хем е и такава воинствена, където се воюва за едно място. Но малко бавно зарежда, както виждате. Това се и очаква, по принцип.
Много харесвам, когато има разни апдейти. Последния Хелоуин апдейт, на който съм бил, не ми хареса толкова особено. Да, имаше мисии и други неща, но промениха много неща на тези карти с магии и куките. Хеви го направиха, което е много гадно, много по-слаб и много по-бавен. Особено тук с кука. С кука направо едва се мърда. Добре. Много съм бил добър с снайпер. Добре. Качоин искаме. Нещо ме изкара. Съжалявам за това. Ако се чувам някакво по-особено и понякога има някакви прекъсвания или ми звънят по скайп нещо, съжалявам за това. Просто някои не се сдържат да играем и ще има и видеота. Добре, не знам защо, но нещо не ме приема. Добре, ще пусна на всичко. На всички игри и пускам. И надявайте се да ме пусне. Добре. Любимата ми игра е Minecraft, ако я знаете. Team Fortress ми е втората любима, защото и двете ми харесват. Minecraft ми харесва, защото може да си правиш каквото си искаш. Има много сървъри и е една от първите известни игри. Team Fortress ми харесва, аз пред малко ви казах защо, но и тя си е такава известна. Тя си е от Steam, безплатно изтегляне. Стимът ми е Светли Сашков. Може да ми пратите покана да играем. И да играем, например, CSGO. CSGO я имаме и може и ще пратя и някое видео. И ще правя видеота на много други игри. И за това за тези видеота са различни игри и някои съм ги слагал, които не ви харесва, съм ги слагал някои без да искам и просто не съм бил видял за това. Добре. Не разбирам защо не ме пускаше на тези, но както и да е. Пуснах сега някакви други карти на Minecraft, мисля. Добре, се надявам. Не успяхме и това беше всичко от мен. Гледайте още клипове, абонирайте се и харесвайте.